Здравейте, приятели! Днес ще поговорим за щастието, за реалността, за осъзнаването и за пътят на тантра. Какво, как и защо ни носи тя? Първо ще започнем с щастието. Какво представлява, къде можем да го намерим и какво е нужно да направим, за да стигнем до него. Замислили ли сте се някога какво е реалността? Че 99% от това, което виждаме и мислим, е нереално. Защо? Защото живеем в спомени. Те не са реални. Те са само в нашето съзнание. И в страхове и мечти, които са някакви проекции във времето напред. Което също не е реално. И никога нещата не се случват така, както се страхуваме, че ще се случат, точно по този начин. Или ако много държим и много се страхуваме, те се случват точно по този начин. Но всичко, което се случва, всичко, което имаме, всичко, което сме, е тук, сега и в този момент. Това сега, тук, което се случва, което е, това е реалността, приятели. И там няма място за страхове, няма място за болки, защото тук, сега и в този миг аз говоря, а вие стоите и ме гледате. Няма нищо страшно в това. Замислили ли сте се, че е възможно времето да не съществува, а да е състояние на промяна на реалността около нас? И мигът винаги е само един. Реалността, съществуването е сега, тук и в този миг. И всичко се случва в един миг, приятели. Мигът на реалността, няма време. Просто душата ни, съзнанието ни, всичко преминава през различни квантови вероятности и промени на самата реалност около нас. Времето е илюзия на ограничеността на човешкия мозък. То реално не съществува. Съществува квантова реалност и вероятност. И ние живеем в нея. И нашето съзнание, нашите мисли, нашата душа избира в каква реалност да се намира. Затова трябва много да внимаваме какво си мислим и какво си пожелаваме, защото реално ние извикваме нещастието в нашия живот. Нашите страхове. Понякога самата душа, кърмичният път минава през някои неща. То вече не зависи от решението на съзнанието, а е заложено в пътя ни като урок, защото душата е избрала това да се случи. Как може да се освободим от страховете си? Ако осъзнаем, че нищо от това там в мислите ни не се е случило и е наш избор то да не се случи. Ако осъзнаем, че всичко е тук и сега и няма никакъв повод за страх в това тук и сега. Болките от миналото. Представете си, че там това, което е в съзнанието ви, е бил един съвсем друг човек в една съвсем друга реалност. Това не се отнася за вас, приятели. Вие сега и тук в този момент нямате повод да изпитвате това нещо, което изпитвате там, в онзи момент, който е запечатан в съзнанието ви. Това там не е реално. Това там не се отнася за вас. Това там изобщо няма никаква връзка с сегашната ви реалност. Какво са блокажите? Какво е страхът? Това е замръзване на душата в неподвижност.
и отказа й да продължи пътя си напред. Когато замръзнем в такова състояние, ние спираме да живеем. Потапяме се в зона на комфорт. Тоест, спира живота, спират уроците, спира движението и ние се потапяме в един повтарящ се непрекъснато цикъл, монотонен, в който всичко ни е познато, т.е. няма нови предизвикателства, няма нови уроци, няма път, няма движение, има застой. Там душата няма как да бъде щастлива в такова състояние. За да излезете от това, трябва да впрегнете волята си и душата си, да й дадете път на нея, да оставите егото на малко по-заден план, да послушате потребността вътре във вас за движение и растеж и развитие напред. Защото щастието, приятели, е да надграждаме. Всеки ден, ако слагаме по една малка осъзнатост, един малък урок, ако всеки ден научаваме по нещо ново и развиваме по дори съвсем мъничко нашата душа, това в нашата душа ще внесе чувство за хармония и за покой и за щастие. Защото това е естественото състояние на душата. Да върви и да се развива. А когато съзнанието вземе превес и спрем да се движим, започва болката и страданието. Започват страховете и съзнанието се вкопча в тях и ни позволява да бъдем себе си. Всичко е наш избор. Какви да бъдем, как да живеем, какво да представлява нашата реалност. Ние сами и само ние избираме това. Цялата истина за нещата е вътре в нас дълбоко. Душата знае всичко, душата може да стигне до източника за всичко. Това е тантра, приятели. По време на масаж тантра целта е чрез кундалини енергията да се стигне до блокираните места в нашата енергия, в нашата реалност и в нашето тяло. Всяка случка, всяка травма се запечатва в тялото ни като капсула. Там започват болки, проблеми, болести. Кундалини енергията е приемане на всичко, разбиране на всичко, любов към всичко, защото това е най-естественото състояние на душата и това е божествената енергия, която твори и ражда. Това е животът, приятели. Той е вътре в нас. Не може да го открием в никъде друг и никъде другаде, защото цялата нашата реалност, нашата вселена и нашия път е вътре и единствено в нас. Другите хора нямат връзка с това. Там няма да откриете нищо. Единствено източник на цялата любов е вътре в самите нас. Какво прави тантра? Първо, освобождава всички тези блокажи. Маха бариерите. Маха травмите. Маха болката. Кара ни да видим себе си такива каквито сме. Източника на светлината в нас, водени към него. Точката на нашата реалност, където се събират психика, душа и тяло. Тантра прави това. Събира всичко в една точка на реалност и на осъзнатост сега и тук. И кара да почувствате всичко това в този миг. Съзнанието се отпуска и се освобождава. Остава усещането, виждането и разбирането за нещата. Това прави тантра, приятели. Хубав и успешен ден ви желая и много щастие и усмивка да има в живота ви. И знаете ли, усмихвайте се. Толкова е хубаво. И ще видите, че когато започнете да се усмихвате, хората покрай вас също ще започнат да ви се усмихват. Хубав ден, приятели! Бъдете щастливи!